Здравейте на всички! Както сте видяли в заглавието, в днешното видео ще ви разкажа малко повече за моята диета, която се готвя за състезание, но преди това ще поговорим малко повече за диетите и какви трябва да бъдат те. В днешно време думата диета често носи негативни тежести върху себе си и това съвсем не е случайно и незаслужено, тъй като много от най-известните модерни диети, до които прибягват хората в преследването на по-здраво и по-красиво тяло, всъщност по-често ни вредят, отколкото ни помагат. Така че, за съжаление, ако търсите решение на проблема с теглото и здравето сред купища тенденционни известни диети, най-вероятно просто си губите времето. Причината е, че много от тях залагат на изключване, забрана на определени храни от менюто, вместо окуражаване, консумация на други. Залага се на подхода на яш това, това или това, а не на яш това, защото е здравословно, както и това, но понякога с мярка. Въпреки че понякога този ограничаващ подход има своите ползи, особено ако храните, които трябва да ограничавате, са основен източник на излишни калории във вашия хранителен режим. Много пъти тези ограничения се основават на невярна наука, погрешна логика или просто на хитър маркетинг. Истината е, че най-здравословната диета на света е сравнително проста. В това видео ще споделя някои основните насоки, които добре е да следвате, за да осигурите диетата, която не само подобрява телосложението ви, а и настроението ви, същевременно ви зарежда с енергия и ви прави по-здрави. А ето и какво представлява една здравословна диета. Както подсказва наименованието ѝ, здравословната диета на първо място трябва да подобрява или най-малко да поддържа вашето здраве. Какво е нужно да поддържаме и подобряваме здравето си обаче е субективен въпрос и отговорът би бил различен за всеки. Все пак има някои общи принципи на хранене, които ако бъдат спазени обикновено осигурява всичко нужно на човешкото тяло, за да се чувства по-добре. Едно от най-важните неща това е приемът на определени количества калории и достатъчно белтъчини, въглехидрати и мазнини, за да се поддържа здравословното телосложение. Друго важно нещо е да се приемат витамини, минерали, фибри и допълващи хранителни вещества, нужни на тялото да функционира пълноценно, както и приемат на достатъчно течности за добра хидратация. За повечето хора това означава да спазвате диета богата на пълнозърнащи, засищащи храни, като плодове, зеленчуци, пълнозърнащи храни, нетлъсто месо, млечни продукти, ядки, семена, различни варива и растителни мазнини, като в същото време ограничава приемът на преработените храни, мазнини, храни с напитки с високо съдържание на захар. Както вече казах, повечето диети, които твърдят, че подобряват здравето и тонуса, са съсредоточени около ограниченията на определени храни. Има диети, които залагат на вегетарианството, веганството или които ограничават приема на месо и в животински продукти. Така и диети, които правят точно обратното. Залагат само на месоядството и избягват приема на растителни храни. Те не са непременно вредни или нездравословни, но определено не са оптимални, що се отнася до нуждите на човешкото тяло. Най-добрият начин да осигурите пълноценен прием на всички хранителни вещества във вашата диета е да се съсредоточите върху включването на питателни храни, от които трябва да консумирате по-големи количества, а не да гледате под лупа и да се вайкате в ограничаването на храни, които не трябва да консумирате. Единственото нещо, което трябва да ограничите, са храни, които са наистина вредни за здравето, като преработените храни, трансмазнини и високи напитки със съдържание на захар, а дори и за тях е спорно дали консумацията и в малки количества има някакъв дългосрочен отрицателен ефект върху здравето или може да позволите да се погледите от време на време, разбира се. Така че здравословната диета не трябва непременно да ги забранява, а по-скоро да ги ограничавате в приема си.
Сега ще ви дам 10 съвета как да направите храненето си по-пълноценно и здравословно. При здравословното хранене няма строги правила, какво трябва и какво не трябва да включвате в диетата ви, но пак може да следите тези общи съвети, за да осигурите пълноценно дневно меню. Приемайте по-голяма част от калориите си в питателни и непреработени храни, а това означава диетата предимно да бъде с храни, които идват от животни или от земята, които сами сте си приготвили вкъщи. Научете се как да смятате калориите си за деня и приемайте горе-долу толкова храна, че да ги покрива без много повече или по-малко от препоръчителния калориен прием за вас. Ако искате да отслабнете, трябва да приемате по-малко калории, отколкото горите. Ако искате да качвате тегло, приемайте повече калории, отколкото горите. Ако искате да поддържате фигурата си, просто хапвайте горе-долу толкова, колкото изгаряте през деня. Хапвайте плодове и зеленчуци всеки ден. Те ще ви заредят с нужната доза витамини, минерали и фибри за деня. Приемайте белтъчини с всяко хранене за деня. Добре е всяко хранене да включва някаква доза белтъчинна храна, а белтъчините, както знаете, са градивната единица на нашето тяло и са нужни за пълноценно възстановяване и регенерация на изграждане на тъканите. Не избягвайте животинските продукти. Добре е диетата да включва добър набор от животински продукти. Всеки ден, примерно, морска храна, птиче месо, свинско, яйца, но избягвайте или ограничавайте приема на преработени меса или колбасите. Намерете подходящия баланс между мазнини, въглехидрати в храната. За всеки човек този баланс е различен. Обикновено жените имат нужда от повече мазнини спрямо мъжете, а трениращите хора имат нужда от повече въглехидрати в менюто си, като източник на енергия за по-добро засищане и възстановяване след тренировка. Включете в менюто си млечни продукти, като кисело мляко, сирене, кашкавал, извара, котич сирене. Добре е такива храни да присъстват поне един или два пъти в седмицата. Хидратирайте се добре, но не се наливайте на сила. Не забравяйте за водата. Тя е от изключително значение за регенеративните и пречистващи процеси в тялото. А и не само. Пийте достатъчно вода през деня. Не е нужно да се стремите непременно към някакви количества, но пийте винаги, когато се усещате жадни. Ограничавайте консумацията на алкохол. Алкохола не е забранен, но все пак е добре да се ограничава приемът му, особено ако сте привърженик на спиртните напитки. Виното и бирата са по-щадящи, но и те трябва да се ограничават до минимум. Не се ограничавайте излишно, дори и да ви се хапва примерно някаква вредна храна, не се винете, спокойно може да си позволите да хапнете нещо вкусно, дори и да е не чак толкова здравословно, просто не прекалявайте и не го превръщате в ежедневен артикул във вашето меню. Това бяха 10 съвета, дано са ви били полезни и знаете, че най-здравословната диета на света няма примамливо маркетинг име, не дава дръзки обещания, не носи бързи резултати, няма срок, нито строги правила. Тя е просто пълноценен начин на хранене, който включва всички полезни храни за нашето тяло, ограничава приемът на вредните, но не ги забранява напълно. С този начин на хранене ще изградите не само красиво и здраво тяло, но и по-здрава връзка с храната. Защото храната е нужда, но и удоволствие. Комбинирай полезното с приятното. И дойде време да ви споделя моята диета, с която се готвя за предстоящото ми състезание. Като първо искам да благодаря на всички хора, които ме подкрепят и си поръчват от моя протеин на сайта strongenergy.com или на сайта sanmiretov.com. Както знаете, аз нямам спонсори, а това е много скъп спорт и без вашата помощ трудно бих се справил, така че наистина ви благодаря. Сега ще видите моментната ми форма. До първото ми състезание остават 4 седмици, което ще се проведе в Испания. След това са по-ново още 2 излизания до края на годината, ако всичко, разбира се, върви по план.
просто ты не остановишь. И да продължа с диетата. Тя е супер проста от гледна точка на храни. Не ям разнообразни храни, както съм ви споделял преди. Лично при мен еднотипната храна работи много по-добре и ми държи корема прибран без излишни газове. Може да споделите долу в коментарите, вие дали разнообразявате менюто си и ще ми е интересно да го видя и да чуя вашето мнение. Както казах, няма точна диета, която работи за всеки по един и същи начин. Лично при мен тази година метаболизмът ми се е променил и не ми трябва толкова големи количества храна, което много ме учуди. Предишните години не падах под 2 кг месо на ден и 500 г суров ориз, за да поддържам моето тесловосложение и да не изгарям мускулатурата. Но тази година е съвсем различно. Попробвах по старата схема, но поддържах едни и същи килограми и не урелефявах. Затова се наложи да намаля храната и като цяло калорийния прием. А ето какво включва и моята проста диета. Сутрин стартирам с 15 белтъка и 2 дози протеин, което прави около 50 грама протеин от яйцата и 50 грама протеин на прах. Значи стартирам с 100 грама протеин, това са около 300 калории, хапвам това и отивам на тренировка. Като ги приготвям по различен начин, правя си примерно омлети, смилям ги на каша, което става доста вкусно, правя си палачинки, които сега ще ви покажа. Започвам с закуската, която ви казах и бях разказал на хората в групата, че правя едни палачинки. Те са изцяло с белтъци, като в момента съм сложил 20 белтъка и съм ги разбъркал. Нищо друго не съм слагал. И те ще бъдат с протеин. Това е тигана, който е за палачинки. Изчаквате, докато изчаквам, слагам естествено моя протеин на Strong Energy. 2 дози. Може да ползвате и ягода, също става много вкусно. Аз в момента ще сложа шоколад. Слагам много малко вода. Вижте колко малко вода съм сложил и го разбърквам да стане като на каша, за да мога да го намажа след това на самата палачинка. И както съм ви казал, протеинът е хидролизиран, който се разтваря много добре и много бързо. Сами може да видите колко бързо се разтвори. Протеинът не само е хидролизиран, а той е с бързо усвояване. След 15-та минута започва да действа на организма. Така. Леко отлепим. Така, по този начин нямам желание да или глад за сладко. По този начин си правя като тип десерти. Има и още доста други неща, които правя, но ще ви покажа в следващите видеа. Виждате как става палачинката. Взимам още една шпатула.
и завивам палачинката, докато е в тигана. Трябва да ги правите тънки. За да се навиват добре. И палачинката е готова. И така правя и следващите палачинки. И това са вече готовите палачинки. Нямат кой знае колко добра визия, но пък за сметка на това са много вкусни. Пък и аз не съм готвач. Следващото хранене за деня ми е след тренировката и кардиото. Това са 100 грама бял рис с доза протеин. Това е за да заредя вече изчерпания гликоген от мускулите по време на тренировка, като в това количество рис има около 70 грама въглехидрат. Това са около 300 калории и около 6 грама протеин плюс протеина на прах стават около 35 грама. Така намалявам желанието за сладко лично при мене. Следващите ми хранене, които са 4, са до 20 часа вечерта, са еднотипни и се състоят от 1,3 кг плъшко месо, като в 100 грама има около 29 грама протеин и 160 калории и около 3,5 грама мазнини. Това прави около 377 грама протеин от плъшкото и около 2000 калории и 45 грама мазнини. Комбинирам го с зеленчуци, като печени тиквички, зелени салати, броколи и дори тази година хапвам и домати. Ето и начинът, по който го приготвям, който е супер елементарен и бърз. Преминавам вече към приготвянето на месото за деня. Като, както ви казах, ям пуешко филе. Това е пуешки шницел. Нарязвам го на пържолки. Маринадата, която ползвам, е съвсем обикновена. Тя се състои от лимон и чесън. Като не си мислете, че като съм сложил чесън и след това мерещите на чесън, докато го ядете, изобщо не е така. Изобщо не се усеща. Просто месото става доста крехко. Шницела е много крехък и е нарязан. Докато изтискам лимоните, съм пуснал в оризоварката вода да се стопли и вече при загрята вода ще оставя броколито, за да се свари. Сравни лимона на месото. При чесъна добавя малко вода. Като това го смилям на блендера. Водата вече е загрята. Слагам броколито, което съм го накъсал вече на малки парченца.
и го оставям не да се свари, да стане меко, а аз го обичам по-хрупкаво, не чак толкова сварено. Право в тази кутийка слагам месото, като преди това го посолявам. И му слагам малко олио от гроздови семки. Аз ползвам само такова за готвене. С маринатата. Как ги заливам. Като това ми става за още една кутия. Като даже също си правя телешка кайма, която сам си овкусявам. Тя не я овкусявам най-елементарно с черен пипер, магданоз и лук и сол. Като телешката кайма купувам си телешко месо, телешки шоу, който струва сега е 29 кг. И реално това са истинските кюфтета. Ако си мислите, че вие когато си купувате от магазина телешки кюфтета, които са готови, са истински, си помислете защо телешкото е примерно 27-8 лева, а вие си купувате телешки кюфтета за 5 лева. Реално в тях няма абсолютно нищо. Те са натъпкани с отцветители, всички изрезки, кожи и всички тези бокуци ги смилят и овкусяват ги, да, наистина ги правят вкусни, но са пълен буклук. Поне лично за мен, аз отивам, дори и свински кюфтета, когато искате, отивате, купувате си свинско месо, смиляте го, овкусявате си го сами и знаете, че ядете нещо истинско, а не буклуците, които ги продават. И така, това го оставям в хладилника, един час да постои и след това го изпичам. И това ми е месото и салатата за деня. И накрая остана да си изготвя рибата, която ще видите след малко. Следващото ми хранене е след вечерната ми тренировка и кардио, както включва пак 100 грама ориз с доза протеин, като калорийната стойност е същата, която ви казах по-горе във видеото. И накрая последното хранене за мен и най-вкусното, което чакам с нетърпение, е 300 грама риба, като предпочитам сьомга или друга алтернатива, която е по-бюджетна. Може да е пастърва филе или сом, който всъщност е много вкусен. Като рибата съдържа около 75 грама протеин и 224 грама мазнини, а това са около 500 калории. Остана само да направя рибата. По принцип ям сьомга филе, но този път нямаше в магазина. И също, както казах, доста често ям и сом филе или пастърва, която също е на филе. Не я овкусявам изобщо, просто слагам сол и нищо друго. Слагам отгоре да се задуши, после я обръщам и докато се прави това рибата, слагам ориза вече в загрята вода, така зрънцата ви стоят отделени едно от друго и не са слепени на каша.
като му оставите ориза, трябва да разбъркате няколко пъти, след това да го оставите да се върне. И то вече ще си е готово, като е готово оризоварка, сама ще си изключи. И го оставям да се свари. Тая оризоварка е обиколила целия свят с мене. И в Дубай, и в Испания, и навсякъде, където ходя в чужбина, я вземам с мене. Това е от храната. Сега ще ви покажа вече и в кутиите. По принцип всичко си подреждам в кутии, за да ми е по-лесно и да знам точно колко трябва да изям. Вече си го разпределям на порции. Месото го разпределям на 4 порции и вече рибата ми е последното хранене. И това е моята диета, която е супер проста. Може да опитате в малко по-малки количества протеин. Така се храня 4 дни и 5 ден от диетата ми, просто увеличавам ориза на 300 грама, което прави общо 600 грама на ден. Останалите продукти са същите. И като сметна калорийния си прием на ден, излиза, че изяждам около 3300 до 3500 калории дневно, като включвам и салатите за деня. Така мой организъм изгаря мазнини и запазва мускулатурата, което е важно за една диета, особено в моя случай. Както виждате, протеина ми е в голямо количество, около 700 грама на ден, но за моя забързан начин на живот и голямата ми физическа активност ми е необходимо да го приемам, за да запази мускулатурата, която съм изградил толкова трудно. Въглехидрата ми е малко около 150 грама на ден и мазнините ми около 130 грама на ден. Това е моята проста диета, като пак казвам, тя е специфична за всеки човек. Ако не можете да се справите сами и имате нужда от помощ и насока, аз съм насреща. Може да поръчате своята индивидуална програма на сайта ми stanimiretov.com и да започнете вашата промяна. Това беше от днешното видео. Дано да ви е харесало. Може да се абонирате за канала. Може да ме последвате в социалните мрежи. Да влезете в Telegram групата ми, където ще намерите линк под видеото. И естествено, ако искате да ме подкрепите като спортист, може да си поръчате от моя протеин на сайта ми strong-energy.com или на сайта stanimiretov.com. Това е от мен. Чао и до следващия път!